क्या होती उतरन। Алекс, виждала ли си ми телефона? Не, мила, не съм. Мамолита? Да не си ми взела телефона. Че да говоря с Ейдан. Не, мамолита, не съм ти пипала телефона. О, забравих, явно се пращате любовни списания. Не ме лъжи. Дай си ми телефона веднага. Писва ми само да подучваш Ейдан и после да го пращаш вкъщи. Мамолита, мокни! Как можеш да си помислиш такива неща? От деня на годежния ден съм имала Ейдан като за твой съпруг. А сега обвиняваш мен. Моля те, замълчи, мамолита. Знаеш ли? Напротив, ти мен не можеш да ме заблудиш. Вие се виждате тайно. Това не е вярно, мамолита. Много добре знаеш, че никога не бих постъпила така с теб. Да не би той да се сгоди с мен, а после да го комуникира с теб. Мамолита, как можеш да си помислиш подобно нещо? Не съм се виждала от годежния ден с Ейдан. Освен когато той искаше да ме закара до училище. И му казах да не ме търси. А ти си мислиш съвсем глупави неща. Казах ми освен това да не ме търси повече. Но ти не ме слушаш. Ти не обиди не само мен, мамолита. Ти обиди и приятелството ми. И в нощта на годежа ти прояви ината си. И искаш да се ожениш за Ейдан. Аз ти позволих, но и сега не съжалявам за това. И се наложи да лъжа татко отново заради теб. И винаги аз съм поемала последствията на твоите грешки, мамолита. Край. Достатъчно. Спри вече да говориш. Край. Не мога повече да слушам лъжи. Каква дързост! Как се осмеляваш да ми говориш по този начин? А да си замълча ли, мамолита? Защото ако си замълча, ще падна в собствените си очи. Господи Мосман, започнала си много да преговаряш. Замълчи и ме слушай за малко. В онази къща се говори само за теб. Учи се от добродетелите на Мосман. Прави като Мосман. Повярвай ми, уморих се вече да слушам името ти. И на всичкото отгоре ми открадна щастието. Мамолита, как може да говориш такива неща? Татко винаги обичал и двете ни. И го наричам татко, защото той ме отгледал. И го обичам. Не съм взела любовта към теб. Дни и нощи той ме учеше да говоря английски, като малка. Мосман, помниш ли, когато той те учеше на английски и забрави ме. Тогава аз бях на урок по френски. Браво, Мосман. Сега кажи Албърт Уескър. Албърт Уескър. Брин? О, да, Алекс, кажи. Урока по френски на мамолита свършва след половин час.
Ще отидеш да я вземеш, нали? Сега... За 3 минути Мосман няма да научи английски. Аз отивам на пазар, Брин. Да, вярно, ще я взема. Защо татко не ме взе от урока? О, мамлита, миличка, извинявай, моля те, извинявай. От тогава татко заобича повече теб. Да, но татко... Муквай! Той е баща само на мен. Как се смеляваш да му казваш татко? И забравяй, че и мен е отгледал мамолита. Моля те. Нито съм ти взел щастието, нито бащата съм ти откраднала и нито съм насърчавала Ейдън срещу теб. Моля те. Това са пълни измислици. Не можеш да ми говориш така, защото с нищо не съм виновна, мамолита. Моля те. Ейдън не може да направи такова нещо. Много добре го познавам. Много ме разочарова, мамолита. Аз те обичам толкова много, съм готова на всичко. 100 пъти да се откажа от Ейдън. Нима? Повлекано, хайде махай за тази стая. Отговора на въпроса се крие в сърцето ти, мамолита. Попитай сърцето си. Шшш, тихо. Попитай сърцето си. То знае всички отговори, мамолита. Татко ме научи на това. Замълчи безсрамце. Хайде махай за тук. Послушай ме, мамолита, моля те. Затова винаги трябва да се взима пример от бащата. Той ме гледа и затова много го обичам. Както и те подгледам, но жалко, че не го оценяваш. Ти не дей много да изнасяш лекции за ценности на моя баща. Рушел, къде е Ейдън? Защо не е с нас на масата? Ейдън ли? Той отиде да види брат си в болницата. А остан да вземе мамолита. Но се чудя дали да посетя къщата на Брин. Докторе, той ще се оправи ли? Да. Само трябва да изчакаме пълното възстановение на Ванч. Ще го изчакаме да се възстанови. Моля ви, докторе, искам час по-скоро да го изпишете от тук. Да, ще направя всичко по силите си. Не се безпокойте. Аз искам да ми направиш едно кафе. Да, Клейнър, веднага. Иро, вече може да притежаваме всички земи. Но семейство Бондела и те ще ни са общи. Каква добра новина, нали, Иро? Иро?
Какво има? Да, какво викаш, Брин? Успокой се, Иро. Всичко ще бъде наред. Ще видиш. Мозман е голяма. Наистина ли, Брин? Да, Иро. Всичко ще бъде наред. Мамулита, кукличката ми тя. Ейдан всеки момент ще дойде да те вземе. Заповядай, Клейнър. Извинявай много. Сгорих се заради теб. Защо толкова топиш това кафе? Извинявай много, Клейнър, не съм искала. Боже мили, нищо не можеш да свършиш като хората. Какво стоиш и ме гледаш? Кой ще избърше? Майка ти ли? Ейдан, мили. Майко, какво правиш тук? Ейдан, синко, влизай, влизай. Как си? Имам един подарък. Специално за мамулита. Мамулита, нали искаш да разбереш какво мога да направя за твоята любов? Вземи това. Какво е това? Това са документи за развод. Молито, нека те освободи от този лъжлив брак. Хайде, подпиши. Ще се разведя с Мамолита. А след това ще се оженя за Мосман.